За първи път началник на Военната академия Георги Стойков Раковски в лицето на генерал-майор Груди Ангелов дава пресконференция в Царски зали. И журналисти, и посетители имаха възможността да се докоснат до блясъка на царските зали и да видят в какво състояние са. През 2017 година на Военна академия с решение на Министерството бяха отпуснати 7 милиона лева, които са предназначени изключително за подобряване на инфраструктурата на Военна академия. Затова искам да използвам възможността да благодаря на министър-председателя господин Бойко Борисов и на министъра на отбраната господин Красимир Каракачанов за това, че намериха, отделиха внимание за Военна академия, осигуриха тези средства и от следващата седмица тук започва в този корпус, който е създаден 1892 година, започва основен ремонт с подмяна на дограма. Ремонт на третия етаж, който в момента е необитаем, като се стигне до първия етаж, с което ще се дигне капацитета на за обучение на Военна академия с около 1000 студенти. Ремонтът включва и реставрация на царски зали. По тази причина е изготвен проект, с който ще се кандидатства по европейска програма чрез Министерство на културата за реставриране на комплекс царски зали. В момента военната Алма Матер има 3 проекта, които чакат утвърждаване от Министерство на културата. Един от тях е за изграждане на голяма фотоволтична инсталация на покрива на академията, която да подсигури автономно захранване. В момента тече и конкурс за проект за общежитие. Бъдещата му сграда е бившата лаборатория на Военна академия, която от години не е ремонтирана. За тази цел са отделени 2 милиона лева. Сумата включва и обзавеждането. Предвижда се общежитието да поема около 300 човека. В момента в академията се обучават около 700 души, а студентите и курсантите се поемат от общежитията на други университети срещу заплащане. В днешния ден най-старото висше военно училище в България събра граждани и гости, пожелали да се докоснат до великолепието на вековната институция.